Светът, в който живеем, е пълен с невидими микроорганизми, които са изключително важни за качеството на нашия живот. Въпреки че човешкият организъм се състои от стотици трилиони клетки, бактериите в него са 10 пъти повече. Но това не трябва да ви плаши. Повечето от тези бактерии са полезни. Бактериите играят важна роля за удължаването на младостта ни. Те укрепват имунната система, защитават от алергии и ни помагат да останем здрави и енергични. Всичко това е възможно само ако съотношението между полезни и патогенни бактерии е 80:20. Стресът, вредните навици и нездравословният начин на живот преобръщат всичко на 180 градуса, променяйки съотношението на 20:80 в полза на вредните бактерии. Сега програмата BioIn идва на помощ. Това е програма, в която се съчетават науката и високите технологии. Те позволяват постигането на синергично въздействие от страна на колониите бактерии-симбиотици върху организма, помагайки му да се подмлади и да възстанови природните си ресурси. Програмата BioIn спомага възстановяването на микрофлората във вашия организъм в няколко лесни етапа в продължение на 120 дни. Digestico е 9-дневна система за прочистване, която избави организма от токсините и подготвя храносмилателния тракт за приема на симбиотици. Персонализираният хранителен план и препоръките за употреба ще ви помогнат в създаването на най-ефикасна среда за усвояването и размножаването на пробиотичните колонии, полезни за микрофлората на вашия организъм. За по-нататъчното укрепване на организма и повишаване процента на усвояемост, BioIn предлага два вида симбиотици – симбиотици за мъже и симбиотици за жени. На този етап се приемат и симбиотици с антиоксиданти. Във всяко пакетче се съдържа голям брой антиоксиданти, които поддържат и защитават полезните бактерии от свободните радикали, а също така предотвратяват отмиването им от организма. Следващият етап осигурява пълноценното функциониране и размножаване на колониите от симбиотици, подобрявайки състоянието на човешката микрофлора. Кобиотико активизира работата на ензимите на храносмилателния тракт, подпомагайки своевременното разграждане на храната на малки хранителни частици, които се наричат кобиотици. Кобиотиците изпълняват функцията на храна за колониите от симбиотици, влияейки на тяхната скорост на размножаване, но най-важното е, че изпълняват тази функция и за клетките на нашия организъм. За подобряване състоянието на микрофлората, вие може да изберете два от 4 типа функционални симбиотици, отговарящи на вашите потребности. Anti-Hypersensivity Symbiotics се препоръчват на хората, които страдат от повишена чувствителност и чести алергични реакции. Oral Care Symbiotics убиват патогенните бактерии, предизвикващи кариес, лош дъх и парадонтоза. Намаляват възпалението на венците. Risperity Symbiotics подобряват снабдяването на организма с кислород. Препоръчват се на хората, които често страдат от заболявания на дихателните пътища. Bone Care Symbiotics подобряват усвояването на калций, магнезий и други минерали, стимулират образуването на колаген, увеличават минералната костна плътност, укрепват костната структура и ускоряват клетъчния растеж. Тези продукти могат да варират в зависимост от личните потребности и цели. Функционалните симбиотици трябва да се употребяват на различни етапи, редувайки ги с кобиотико. Уникалността на нашата програма се крие в това, че ние даваме на организма функционални симбиотици заедно с програма кобиотици, приемани в строго определени периоди, което отговаря на разчетеното от учените въздействие за подобряване микрофлората на човека. Заключителният етап гарантира поддържането на обновената микрофлора, обогатена с комплекс от хранителни елементи, необходими на пробиотиците и симбиотиците, а също така на всички клетки на нашия организъм. Благодарение на този важен етап, ние постигаме възстановяване на съотношението от 80:20 в полза на полезните бактерии. Програмата BioIn е уникален и високоефективен подход за поддържане на необходимия баланс на микрофлората. BioIn ще осигури на организма ви голямо количество внимателно подбрани живи и полезни бактерии, които ще се погрижат за вашето здраве.